Варна се очертава като център за обучение и експериментиране, в който стартъпите разгръщат нови продукти и услуги и нови бизнес модели. Градът е пример за добро сътрудничество между европейско и местно ниво. Това сподели преди дни еврокомисарят по цифровата економика и цифрово общество Мария Габриел. Повече за програмата Цифрова Европа и за възможностите, които предоставя тя за инвестиции в цифрови умения, киберсигурност и хъбове за цифрови иновации. Това ще разговаряме следващите минути с господин Николай Петканов от Български бизнес форуми, когато приветствам с удоволствие в нашото студио. Добро утро, господин Петканов. Добро утро на вас и на зрителите на утро в нашия град. Наистина ли Варна се очертава като подобен център, както каза госпожа Габриел? Точно така, защото в момента усещаме много голяма подкрепа и ефекта от това, за което работихме през изминалите няколко месеца. Всъщност искам да отбележа какво се случи след голямото събитие, което беше във Варна. InnoWave. Има какво да ни разкажете. Точно така, InnoWave Summit. Първо за българските фирми, които участваха на изложението. Факт е, че една от стартъп компаниите там си намери финансиране, което го търсиха от доста дълго време. Така че това е за българските компании изключително голям успех за такава компания, която не е от дигиталната сфера. Тя си е чисто технологична компания, нямат нищо дигитално в тях, така че просто те наистина удариха джакпот. Другото нещо, което се случи всъщност след InnoWave Summit, за да може да кажем какво е влиянието на такъв тип събитие, специално за Варна, е, че една от най-големите технологични компании в света, не само в Европа, отвори офис в Варна. Той е такъв технологичен офис. Очаква се да бъдат наети между 70 и 150 човека, които да разработват иновации за тях. Отделно, дигитална компания, която също беше изложител в InnoWave Summit, която също се колебаеше дали да отвори офис във Варна или не. За съжаление, тя не е в сферата нито на производството, нито на иновационните услуги, но е чисто дигитална технологична компания. Също реши, взеха категорично решение, че ще отворят офис във Варна, така че и там се очаква някъде между 70 и 100 човека да бъдат наети. Така че това всъщност е големия импакт, който прави това изложение. Отделно, че наистина бяхме докарали доста, доста известни хора, които да говорят, да споделят своето виждане за бъдещето на Европа. Миналата седмица беше също доста, доста тежка за нас. Участвахме в Startup Summit в София. Това е едно събитие, което беше организирано от Европейската комисия. Бяхме там по покана на госпожа Мария Габриел, за което и благодариме. Това, което се случи всъщност, че успяхме от Варна всички хора по един или друг начин замесени в нашата екосистема на предприемачи, на иноватори, да се обединим. Отидохме делегация от 37 човека, бяхме там при нея. Заедно с кмета, тук също искам да благодаря на господин Портних, че успя да отдели от времето си и да дойде с нас да подкрепи тази делегация, което беше изключително важно, защото всъщност дадохме още един ясен сигнал, че общината гледа с нас заедно в една посока. Да. Това е доста, доста трудно е да накараш една община да мисли по иновативен начин. Така че още веднъж благодаря на господин Портник за това, че успя да ни подкрепи там. Всъщност, госпожа Габриел наистина беше силно изненадан от това, че толкова голяма делегация и че толкова много хора успяхме да отидем. Всъщност там бяха представители на стартъп екосистемата, на предприемачите, на хора от технологични компании. Наистина бяхме доста, доста така шарено общество и беше много трогателно, защото наистина тя се опитва да направи определени неща и като български еврокомисари ние наистина трябва да сме луди, ако не използваме тази възможност, когато имаме български еврокомисар, който отговаря за дигитализацията на Европа, ние да се възползваме от тази възможност. Така че да, там бяха обсъдени доста, наистина, доста интересни теми. Но най-важното е, само лекичко тук ще повдигна завеската, подписа се една декларация. Бяха създадени две
мрежи на стартъп общността. Едната е европейска, другата е мрежата на Западните Балкани, защото на това събитие присъстваха трима вице-премиери присъстваха премиерите на Сърбия, присъства вице-премиера на Македония. Така че Западни Балкани става доста едно интересно място, в което ще се развиват стартъп екосистемите. Сега основните на тази конференция, всъщност какво се случи? Нашия председател, господин Димитър Василев, беше избран като човека от България, който да подпише присъединяването на стартъп общността, на българската стартъп общност към тази мрежа европейска и мрежата на Западните Балкани. Но затова повече в неделя в предаването Посоки ЕУ ще разкаже самия той, така че няма да му изземвам функциите. Другото, което стана факт буквално вчера, след като малко се разшумя, че във Варна се случват някакви неща и че имаме такава общност, която гледа в една посока, е, че свързаха с нас един стартъп, който е в областта на финансовите технологии, по-скоро в застраховането. И те ни зададоха следния въпрос. Изпратиха ни едно видео, на което те показаха една машина. Която сега, между другото, ще можем да видим и ще е интересно да чуем и вие да ни разкажете какво всъщност представлява това. Нещо много интересно. Да, това е... Направили са машина, която така много, много в аванс, всъщност тук е въобще премиерата на тази машина, за първ път в България. Направили са машина, която може да прави застраховки, т.е. не е необходимо да ходите в офис на някоя компания или да се срещате с някой агент. Това е един терминал, в който за момента активни са два вида застраховки, домашно имущество и помощ при пътуване, но представете си следната ситуация. Отивате на летището, ходите на екскурзия в Европа, да кажем, и в следващия момент сещате, че нямате застраховка. Просто отивате на терминала, вкарвате си данните с няколко кликвания и полицата ви е готова и може да си пътувате абсолютно, абсолютно спокойно. Ето такъв тип иновации, ето такъв тип технологии, такъв тип стартъпи всъщност, нали, ще движат нашата икономика напред. Защото благодарение на програмата Цифрова Европа, да се върне на темата обратно, много, наистина много неща се случиха и много неща станаха възможни. Всъщност, програмата Цифрова Европа и по-скоро тук ще говорим и дори за единен цифров пазар. Това са... дава изключително предимство на всеки един европеец. Допреди 2017 година, ако пътуваме в чужбина, роминга беше убийствен. Плащахме лев, 2, 3, дори 6 на минута разговор, да не говорим за мобилни данни. От 2017 година, благодарение на тази програма, всъщност този роминг падна. Така че стана абсолютно достъпно за всеки един от нас, нищо, че е в чужбина, да си говори, да си води бизнес разговори, дори лични разговори, на нормални цени. Това е от една страна. От друга страна имаше още един много сериозен проблем, че интернет доставчиците в чуждите страни блокираха съответното съдържание. Тоест, те предимно даха приоритет на местното съдържание, а не на съдържание от чужбина. И много често ни се е случило, влизаме дори в хотел, искаме да си гледаме българска телевизия онлайн, обаче не става, защото роминга, защото интернет доставчика блокира чуждото съдържание. Сега това вече не е така. Съвсем спокойно може да отиеме в Виена или в Холандия, да влезем в някой хотел, да си пуснем умния телевизор, да си избереме под умния телевизор един браузър на българска телевизия и да си гледаме онлайн новините, примерно, и какво се е случило през деня в България. Така че мен, всъщност, аз когато съм в чужбина, не ме интересува какво се случва на местно ниво в следващите 3-4 дни, аз предпочитам да си гледам новините от България, защото това си е нашата държава. Това говори за едни изключителни възможности, изключителни ползи в крайна сметка от тази програма. Точно така. И всъщност другото хубаво нещо, което се е случило, че бюджета за Цифрова Европа всъщност за следващите години, той е за следващата година е почти удвоен. С 96% е нараснал бюджета за Цифрова Европа и в момента той е близо 9 милиарда евро. Така че Това са едни пари, които ще бъдат инвестирани в пет основни приоритета. Разбира се, единият цифров пазар е много важен, но другите приоритети всъщност това са обученията и ще се върна на тях след малко.
Киберсигурност изключително важна, защото глобалният интернет, глобалният достъп до интернет позволява наистина страшно много кибератаки да бъдат правени. Компаниите, нашите специално българските компании, много малко от тях са подготвени за кибератаки. Обикновено, когато им се случи, не знаят какво да правят, обикновено плащат едни пари. Говоря за най-елементарния начин. Вземи тази фактура, отвори този файл и в следващия момент компютър е блокиран, плати ми сега 500 евро или 1000 евро, за да ти отключа компютъра. Наистина, малките и средни предприятия в България не са подготвени за такъв тип атаки, така че трябва да се поработи доста в тази посока. Също така, един от приоритетите е и дигитализацията най-накрая на обществения сектор. Достъпът до административни услуги изключително много ще спести време на гражданите, на хора, които са заети с бизнес, на хора като нас, за да... Ние наистина нямаме време да си губим... т.е. не може да си губим времето по чакане на опашки. Да, ако сме пенсионери, над 65 години или над 70 години, някакво друго да правим, а то тогава за какво ще са необходими свидетелство за съдимост, например. Но в общия случай, когато става въпрос за някакви бързи услуги, за някакви бързи справки, дори електронен подпис, нали? Това всичко може да бъде направено онлайн. В България за миналата година бяха вкарани над 114 милиона лева за дигитализация. Разбира се, имаше много министерства, които предприеха изключително много мерки, но те все още не са достатъчни. Все още не са достатъчни. Факт е, че свидетелство за съдимост може да бъде извадено по електронен път, но все още в някои институции искат да има и мокър печат, което е супер безсмислено, при условие, че съществува електронен подпис. Все пак 21 век сме, нали, господин Петканов? Така, да, така е. Технологиите се развиват. Технологиите се развиват, да. Освен това, всъщност голямо внимание ще се обърне в момента на широколентовия достъп. Това е част от пътната карта на Европа, защото широколентовия достъп в момента е както магистралите и електричеството и ЖП линиите през изминалия век. Всъщност всички говорим изключително много за това, че се очаква 5G мрежата. 5G мрежата, това е мрежа, която работи на 700 мегахерца. Няма да влизам в технически подробности в момента, но това ще изключително много ще ускори трафика на данни, защото само за последните две години, като пример давам, само за последните две години броя на качените снимки на сървърите на една от най-големите компании, които се занимават с социални мрежи, се е удвоил само за две години. Това е, нали, изисква се страшно много ресурс, но пък от друга страна това ще ни позволи, където и да се намираме в Европа, ние да си имаме достъп до цялата ни информация. Естествено, този ресурс той трябва да бъде обработван и пак ще се върна към InnoWave, защото в един от гостите, които беше и от нашите лектори по време на InnoWave, беше Васил Дечев, който е един от вице-премиерите на една от най-големите търсачки в света. И той специално е отговорен в частта създаване на суперкомпютър. Сега въпрос на време е дали в Европа ще се появи първия суперкомпютър или в Америка, но всъщност за създаването на този суперкомпютър са необходими изключително много средства и изключително много иновации и много технологии да бъдат съчетани, защото тук става въпрос за огромна работа на изключително голям екип, на изключително много хора, които трябва да създадат чисто нови технологии. Да. Буквално трябва да създадат чисто нови технологии. Отделно защо пък широколентовия достъп е изключително важен, защото по този начин ние ще успяваме да се свързваме с другия край на света. Нали? Преди си казвахме, че света е на един клик разстояние, сега вече света е на един палец разстояние. В момента изключително лесно е някой да си създаде онлайн магазин и да започне да търгува с целия свят. Буквално за 15 минути може да бъде създаден един цял нов бизнес. Ето защо пък ние в Варна сме се фокусирали, както обяснихме и на госпожа Габриел, и тя изключително много се съгласи, защото имаме такъв потенциал, Варна да стане един център за обучение. Защото до 2020 година, в момента в Европа липсват около 350 000 IT специалиста. Липсват. Европа има нужда, но няма кой да ги подготви. До 2020 година това число ще набъбне с още 200 000, т.е. около 550 000 IT специалиста ще бъдат необходими. Факт е, че най-късно до 2025-2030 година 90% от ключовите компетенции ще бъдат познания в IT сферата. Да. Защото
технологиите се променят изключително бързо. Факт е, че дигиталната икономика изпреварва 7 пъти традиционната икономика. И ако малките средните предприятия не го осъзнаят това нещо, наистина България ще го закъса доста здраво. Тоест, знаем, че всъщност България около 60% от фирмите дори нямат страница в социална мрежа, което е наистина леко трагично, защото ако разчитаме да правим бизнес по стария начин, няма да ни се получи. Идва криза. Факт е. Кризите са циклични, няма какво да го криеме, има световни проблеми, които влияят на икономиката, било то на световната, било то на европейската. Няма начин, няма как ние да се снишиме и тази криза да мине под нас. В сравнение с предната криза, която според всички математически модели беше започна 2006, нали, приключи 2011, България все още си мисли, че сме в криза. Едва през 2015-16 година казахме, окей, сме, добре сме. Но всъщност тази криза подейства изключително отрезвително на целия бизнес. И в крайна сметка много от компаниите преминаха към дигитална икономика. Отзад идват младите лъвчета, които вече новото поколение на милениалите, те са отгледани с мобилни технологии. Те не могат да се представят съществуването без интернет. Дъщеря ми, която в момента е на 18 години, преди 6-7 години, когато се рисувахме пирамидата на Масло за потребностите, най-отдолу беше нарисувала още едно поленце и беше написала Wi-Fi. И каза на един тинейджер да му отнемеш Wi-Fi е като да отнемеш хляба и водата за всяко нормално човешко същество. Така че това вече е начин на мислене и целият бизнес трябва да се съобразява с това. Защото това не е само в България. Това се случва в цяла Европа, да, и в целия свят. Господин Патканов, обаче трябва да ви прекъсна тук, тъй като времето ни изтече, неусетно мина. Много интересни неща наистина разказахте и важни със сигурност. Ще продължим да следим тази тема и в следващи предавания. Благодаря ви изключително много и ви желая успех. Както вече казахме, господин Димитър Василев, тази неделя в предаването посоки.eu при колежката Елена Кирова, където ще покажа въпросната декларация, за която споменахме.